Здравейте, приятели! Днес искам да ви разкажа една история, дето направо ще ви остави без думи. Това е историята на Ицо от Калековец. Като малки, Ицо и брат му Асен не са живели лесно. Баща им е бил пияница, а майка им често е спяла у сестра си, за да се спаси от хаоса вкъщи. За да оцелеят, двамата братя са скитали по улиците нощем, работейки каквото им падне, само и само да хапнат нещо. Животът е бил труден, ама е имало винаги лъч надежда, когато са ходили у Леля и Мелмаза. Тя е била добра жена, страхотна готвачка и им е предлагала кратко бягство от суровата реалност. Като пораснали, животът на Ицо се е преобърнал. Съседът Речко го поканил в Англия и Ицо видял шанс да остави криминалното си минало зад гърба си. Хванал се за възможността, зарязал скитническия живот и започнал на чисто. Ама две неща не можел да остави – любовта си към казината и хубавите жени. Ицо забогатял в Англия, ама старите му навици си казали думата. След един як скандал с Речко го изгонили и се върнал в Калековец. Обратно в селото си, Ицо пак се преобразил. Захванал се с бизнес с гълъби и станал най-богатият и най-желаният ерген в Калековец. Дори го нарекли селският бос, макар че калашника го вадел само при нужда. Пътят на Ицо от бедняк до богаташ е доказателство за упоритост и промяна. Няма значение откъде тръгваш, винаги можеш да промениш съдбата си. Благодаря ви, че гледахте и не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за още невероятни истории. До скоро виждане!